Здравейте, приятели на Спортове активно! Днес ще поговорим за това какъв е необходимия пулс, за да поддържаме аеробен режим по време на тренировка. На първо място е необходимо да знаем колко е нашия максимално допустим пулс, а именно за всеки човек той е различен спрямо неговата възраст. Другото, което е необходимо да се знае, това е, че границите варират между 60 и 80% именно от този максимално допустим пулс по време на тренировка. Ако надвишим горната граница от 80%, тогава влизаме в анаеробен режим, което означава, че тялото започва да използва повече въглехидрати за енергия и да произвежда повече млечна киселина, което може да доведе до нейното натрупване в мускулите и по-голяма умора. Ако тази информация ви е полезна, може да последвате страницата на Спортове активно във Facebook, Instagram и TikTok или да запишете своя час за тренировка. Това е от мен за сега. До нови срещи!